газопреносната мрежа за периода от 13.10.2023 до 20.11.2023. За посочения период за преносния оператор е налице задължение за плащане на енергийна вноска към бюджета, дори при липса на плащане че си загубих реда. Дори и при липса на плащане от страна на ползвателя. Задължението на Булгартрансгаз ЕАД за енергийни вноски за посочения период е над 272 милиона лева, което води до невъзможност оператора ефективно да изпълнява дейността си в цялост, да осъществява надеждно преноса на природен газ за осигуряване както на потреблението на територията на Република България, така и за съседните страни в региона. Операторът на газопреносната мрежа е изправен и пред невъзможност да финансира и реализира проекти от стратегическо значение. Закона липсва и изрична регламентация относно начина, по който ще се установява от митническите органи произхода на природен газ, доколкото законовото изискване за произход на газа от Русия е абсолютна кумулативна предпоставка за дължимост на вноските. Заедно с изискването за наличието на кодове по 271100 и 272100. В тази връзка е необходимо да се намери общо европейско решение относно определяне на произхода на природния газ от Русия. Регламент на Съвета на Европейския съюз 833/2014 от 31 юли 2014 година относно ограничителни мерки с оглед на действията на Русия, дестабилизиращи положението в Украйна, не е предвидено налагане на допълнителни такси върху транзитния пренос на природен газ по съществуващи договори. Предвид гореизложеното се предлага енергийните вноски, които се дължат при внос и пренос на природен газ за транзит с произход от Русия с кодове 271100 и 27112100 да отпаднат до въвеждането от правото на Съюза на изрична регламентация относно определяне на произхода на природния газ. Последвалата дискусия изказвания направиха следните народни представители: Радослав Рибарски, Ивайло Мирчев и Искра Михайлова. Въз основа на проведеното гласуване Комисията по енергетика с 9 гласа за, без против и 4 въздържал се предлага на Народното събрание да приеме Законопроект за изменение и допълнение на Закона за контрол по прилагане на ограничителните мерки с оглед на действията на Русия, дестабилизиращи положението в Украйна, номер 49-354-01-133, внесен от Кирил Петков, Делян Пеевски, Бойко Борисов и Христо Иванов на 11.12.2023 година. Завърших, господин председател. Леко съкратих доклада. Господин Добрев, моля, предайте микрофона на господин Хамид. Благодаря, господин председател. Доклад на Комисията по икономическа политика и иновации относно Законопроект за изменение и допълнение на Закона за контрол по прилагането на ограничителните мерки с оглед на действията на Русия, дестабилизиращи положението в Украйна, номер 49-354-01-133, внесен от Кирил Петков, Делян Пеевски, Бойко Борисов, Христо Иванов на 11 декември 2023 година. На свое редовно заседание, проведено на 13 декември 2023 година, Комисията по икономическа политика и иновации разгледа Законопроекта за изменение и допълнение на Закона за контрол по прилагането на ограничителните мерки с оглед действията на Русия, дестабилизиращи положението в Украйна. Със Законопроекта, представен от народния представител Александър Иванов, се предлага енергийните вноски, които се дължат при внос и пренос на природен газ за транзит с произход от Русия с кодове по КН 27111100, 27112100 да отпаднат до въвеждане в европейското законодателство на изрична регламентация относно определяне на произхода на природен газ. Целта е да се гарантира сигурност на снабдяването с природен газ. След представяне и обсъждане на законопроекта се проведе гласуване, което приключи при следните резултати: за 12, против 1.
без въздържали се народни представители. Въз основа на гореизложеното, Комисията по икономическа политика и иновации предлага на Народното събрание да приеме на първо гласуване Законопроекта за изменение и допълнение на Закона за контрол по прилагането на ограничителните мерки с оглед действията на Русия, дестабилизиращи положението в Украйна, номер 49-354-01-133, внесен от Кирил Петков Петков, Делян Славчев Пеевски, Бойко Методиев Борисов и Христо Любомиров Иванов на 11 декември 2023 година. Благодаря ви, господин председател. Процедура. Няма значение, никой не ми ограничава правото да искам процедура по правилник, доколкото присъствам в залата. Процедура. Процедура. Не, аз съм възпитан човек. Той трябва да ми разреши. Процедура, господин Петров. Благодаря, господин председател, че ми давате възможност да направя процедура. Както можете сам да се убедите, днешното пленарно заседание трябваше да започва, именно защото е налице огромно обществено недоволство срещу действията на сглобката, които продължават и които представляват потъпкване както на правилника за организация и дейността на Народното събрание, както законите на страната, така и основния закон, Конституцията на Република България. Всичко това, което гледаме в последния половин час, е само и единствено от това, че дадохте начало на това пленарно заседание, макар да знаете какво ще се случи много добре. Затова ви моля, с оглед съхранение на малкото останала чест на българския парламентаризъм, а и за недопускане на повече ексцесии, да прекратите днешното пленарно заседание и това ми е процедурата. Благодаря ви, господин председател. Благодаря ви, господин Петров. Защо няма микрофон? Кой? Дали се чуваме? Дали се чуваме? Дали са включени микрофоните? Дали има включени микрофони? Дали се чува в залата? Чува ли се в залата? Колеги, откривам разискванията по законопроектите. Има ли за изказване? Няма. Закривам разискванията. Подлагам на гласуване Законопроект за изменение и допълнение на Закона за контрол по прилагане на ограничителните мерки с оглед действията на Русия, дестабилизиращо положението в Украйна, номер 49-354-01-131. Режим на гласуване. Посочете резултата. Няма да идват. Гласували 144, за 144. Подлагам на гласуване Законопроект за изменение и допълнение на Закона за контрол по прилагане на ограничителните мерки с оглед действията на Русия, дестабилизиращи положението в Украйна, номер 49-354-01-133. Моля, режим на гласуване. Марио Ангелов от ДПС не започва. Случайно не дойде.
Кажи го да се чуе, нека се чуе. Няма. Посочете резултата. Гласували 144, за 144. Законопроектите са приети. Той се прави, че има чува. Къде е Константин Василев да се присъедини? Процедури има ли по законопроектите? Процедура. По начина на водене. Заповядайте. Предполагам, че може и от тук да се говори. Така. Депутатът от ДПС Марио Ангелов преди 3 минути ме заплаши, че в Плевен ще ме убие. Надявам се, че никъде другаде няма да го направи, но ако е решил да го направи в Плевен, предполагам там се чувства превъзходно. Още веднъж казвам, заплаши ме лично. Така че надявам се... Виждам, че има и съучастници. Благодаря ви. За престъпление от общ характер народните представители нямат имунитет. Вие сте си в правото или да сезирате органите, ако се считате за застрашен, както да предприемете всички мерки и процедури от процесуален характер, които считате, че са необходими. Чухме вашето изявление. Продължаваме с проект на решение за предприемане на действия по изграждане на 7 и 8 блок на площадка 2 на АЕЦ Козлодуй с технология AP1000. Комисия по енергетика доклад. Квесторите ще помоля. Доклад относно проект на решение за предприемане на действия по изграждане на 7 и 8 блок на площадка номер 2 на АЕЦ Козлодуй АД с технология AP1000, номер 49-354-02-216, внесен от Бойко Борисов, Делян Пеевски, Кирил Петков и Делян Добрев на 13 декември 2023 г. Мотивите към проекта на решение бяха представени от народния представител Делян Добрев. За реализиране на нова ядрена мощност е необходимо да се извършат конкретни действия от страна на изпълнителната власт. Това решение Народното събрание възлага на Министерския съвет да предприеме конкретни стъпки по изграждането на 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй с технология AP1000. В хода на дискусията изказвания направиха народните представители Искра Михайлова и Делян Добрев. Въз основа на проведеното гласуване Комисията по енергетика с 10 гласа за, без против и въздържал се, предлага Народното събрание да приеме проект на решение за предприемане на действия по изграждането на 7 и 8 блок на площадка номер 2 на АЕЦ Козлодуй ЕАД с технология AP1000, номер 49-354-02-216, внесен от Бойко Борисов, Делян Пеевски, Кирил Петков и Делян Добрев на 3 декември 2023 г. Уважаеми господин Председател, тук искам да направя само в графика две технически редакции. В четвърта точка в графика 20 януари 2023 г. е техническа грешка, трябва да бъде 2024 година. И в точка 7 от същия график датата 02.28.2024 да се замени с 30.04.2024. Благодаря, господин Добрев. Откривам разискванията. Не виждам желаещи. Закривам разискванията. Подлагам на гласуване направените редакционни предложения в очаквана дата
в графика от проекта на решение точка 4 годината да бъде 2024 година. Моля, режим на гласуване.